Вече като разбрахте, че който си е показал в сезон 1 е понес Оскар, стана страшно. Дори той ще ми чупи телефон. Как да обясня, че другата линия ме чакат Пенелопто Крус и Бионси? Те не са ли хора? Честно казано, май пак ще взема Риана. Още по-бедно шоу направи с оркестър Карантин. Сачков, всичко е възможно. От 10 септември, неделя, 20 часа, Пулкова.